Окей, хора, отиваме към арената, където ще бъде Леди Гага. A few hours later. Ехо, подготвяме се с костюма ни за концерта на Леди Гага. В момента го гладя, защото е ужасно намачкан. Ще бъда облечен като Бруно Марс от песента Die With A Smile с Гага. В момента си шия панталона, стеснявам го леко, защото е елка, пък изглежда малко като чувал върху мене, ама правя всичко възможно, за да изглеждаме приблизително окей. Изгладен и готов да го облечем. Окей, хорица, това е много набързо включване, между другото. Днеска е концертът на Леди Гага на първи ред. VIP билети, както и да е. Проверихме за утре, дали има все още билети, нали? Купихме билети за утре също. Така че днеска гледаме шоуто от първи ред, а утре гледаме шоуто от най-последния ред, за да видим какво е усещането от така и от двете места. Готови сме за Леди Гага. И нямам търпение да ви покажа какво се случва. Отиваме към VIP Lounge. Нямам търпение. Окей, хора, в момента чакаме на опашката за снимка, да се направим в VIP зоната. Окей, хорица, ние сме най-отпред на барикадата, но нищо не се вижда, защото е супер тъмно, така че съжалявам. Just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. I won't cry for you, see. When you're gone, I'll still be Bloody Mary. The category is dance or die. Manchester, put your fucking paws up! At the door, to the angels, drawing circles in our arms. Hands up, let's dance! Abracadabra, Amarunana, Abracadabra, Waka Waka. In a tongue she said, Devil, so put your fucking paws up! Put your paws up! Abracadabra, Amarunana, Abracadabra, Waka Waka. Abracadabra, Amarunana. In a tongue she said, Devil love tonight. Готови сме за Леди Гага. Hands up! Go get your friends and meet me on the floor. I'll set to take you to the garden of Eden. Everybody, know you can't leave a man on the face. Put your hands up and sing it. I can play the doctor, I can cure your disease. I'm your biggest fan, I follow you until you love me. Baba, Baba, Roxy. Don't call my name, no.
Окей, хора, приключихме с концерта. Аз бях най-отпред, не успях да взема автограф от Гага, но и бях с разстрой, между другото, през цялото време накрая. Няма как всички да получат автографи. Продължаваме напред. Не записвах много, защото бях в екстаз и нямах никаква идея какво се случва, къде се намирам. Нещата, които трябваше да ни дадат днеска заради това, че сме с VIP билети, ги няма. И в момента е голяма хамалогия и не знам къде отивам. Мамо, прибрах се. Какво има за ядене? Браво бе, Георги, браво бе. Прибираш се и първото нещо, което питаш е какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм. О, Не ме ли виждаш? Едва дишам. аз Да, болна съм. не видях, че си болна, мамо. Еми как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща? Цял ден навънка. Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, ей, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Ай, какво ще ми правиш след дъжд качулка? Аз ще си го направя сама. Така изпросено всеки може. Извинявай. Какво ми се извиняваш? Че ми се извиняваш, хич не ми се извинявай. Вай. Аз тук ще каталясам, вие вас хич не ви интересува. Не. Сега ще звънна на леля ти Снежа, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чуждите хора да ми помагат. Найди изчезвай. Добре. Яш, каквото намериш в хладилника. Ей, неблагодарници, същият като баща си. Георги, Георги, Да, мамо. ела да ти кажа нещо важно. Идвам. До сега бях на кафе с леля ти Снеже и ми каза за ексклюзивното събитие на Биодерма. Нали се сещаш, че те записахме на безплатен преглед с дерматолог в заедно сме .bg за акнето ти? Да. Ами виж колко хубаво, има шанс. Биодерма организира събитие специално посветено на акнето и емпатията. Така ли? Да, събитието е в The Steps в София на 8 ноември. Оле, супер. Георги, не бързай обаче. Пише, че е ексклюзивно и само някой ще спечелят участие. А мога ли да взема някой с мен? Да, Георги, може и с приятел и сам и ще разберем на 31 октомври дали си спечелил. И също така, събитието е за лица от 14 годишна възраст нагоре. Ти нали имаш 14? Мамо, ти сериозно ли не знаеш на колко години съм? Знам, бе, Гоше. Шегувам се с теб. Мерси, че ми каза за това, мамо. Няма защо, Георги. Георги, кажи и на твоите приятели за това. И те трябва да знаят, че няма нужда да се притесняват от акнето. Винаги ще има някой, с когото могат да поговорят за това, без да се притесняват. Good morning, колеги! Тази пак ли почна с английски? Тук само на български се говори. How are you, Petrova? Николаева, защо говориш пак на английски? Нали ти казахме да не го правиш? What's the problem, че говори на English? Аз така харесвам да говоря. Ами не всички знаят английски. Мен какво ме интересува, че не знаят English? Това не е мой проблем. Hi, Караманова, how are you? Тая пари тя брала ягоди в Англия и вече голямата англичанка. Боже, много е angry. Не напразно учениците не я харесват. Окей, Караманова. Вау, монстър. Вау, Петрова, аз бях на холидей. Беше amazing. Аз ще взема да тръгвам, че имам час. Petrova, where are you going? Petrova? Oh my god, everyone тук е много angry. Hello, Mrs. Yurdanova! Това е българско училище, не английска гимназия. Oh my god. Защо всички са angry teachers?
Добро утро, ученици! Днес ще изпитвам пожелание някой, който иска. И е сигурен в себе си, че знае урока и може да го разкаже както трябва. Така, хайде да ви видя ръцете горе. Аз. Който иска да го изпитам? Оле, не мене. Аз, госпожо. Госпожа. Айде, какво става? Ръцете не ви виждам. Някой? Трябва да има море от ръце. Урока не е чак толкова труден. Госпожо, аз всичко си знам. Айде, някой друг? Госпожо, аз. Пак ли той е, бе, значи. Някой друг? Оле. Айде, иначе започвам аз да избирам. Ами добре, айде тогава, Георги. Стига да, госпожо! Не виждате ли, че Иван се дига ръката? Айде, ставай да разказваш. Оф! Ама стигате, госпожо, аз всичко си бях научил за днес. Ти другия път.